Днес ще ви покажа една хватка на този баш. Натискате C, за да стигнете тялото. И един път. Значи прави така. Скачате. Играта е купена изтеглена платена безплатно от Steam. Натискате един път така. Краката така. 670 да го хванете. После правите тези така. 60 да извика камо. И сега вече мускулите правите така. И му трошите тялото. Между другото забелязах, че има подобна хватка в Fight School. Но аз не съм я копирал определено, защото има една подробност, която в Fight School която тук и аз я нямам, а в Fight School има. Ето вижте, мисля, че видяхте как се прави. В Fight School пъваш краката и се изстрелваш назади. Аз му и хвърлих главата. Много е различно. Че не е чак толкова. Следващата хватка. Това ще е последната хватка. Ти надолу ли беше? Така. Допит на корите с насати и това така. До 410 горе има време. До 410 натискате Space. После още един път натискате Space, още два пъти всъщност. Пъвате краката след като му потрошите делака. После гърдите ти отзади така и ти така. И става като акробатика. И вижте тялото. Ще му е трудно. Кой задържи пръв? И да, той от хватката. Знам и още една хватка, ще покажа и нея. Вижте са. После ще поиграем в някой сервер. Реплей. Хватката е следната. Естествено стягате тялото. Тъйгам почти всички. Трябва да направите и така. Ръцете да се докоснат. Правите сега и надолу. Краката. Насам ръцете за хващане ги правите. Ти стана една подобна хватка. Определено ти стана подобно на мъзи хватка. Както не исках. Но му изстрелят и тялото. Ще го запиша летящо тяло. На главни букви. Забравя да ви кажа, че с Ф се записва. И сега ще ви кажа хватката на ново, само да свърши времето. Защо го нацнах и тя му тази хватка днес става много подобна. Значи правите така. Има два начина да се направи тази хватка, но този, който прави първият е по-интересен. Не, забравих една много важна подробност. То свърши време за клипа, има няма игра в сервер. Не. Ще видим.
вижте си едно. И ако никъде, че не му казате тялото, се не! Какво ми стана с краката? О май гад. Ще го запиша. Кой го боли повече? Си. Не знам са кой го боли повече, но тази хватка стана фейл. Това ще покажа оригинала на тази хватка. Значи сгъвате ръцете. Той надолу. Той надолу. Готово, това е оригиналната хватка. Не, всъщност това е до чупенето на главата. Това е оригиналната хватка до някъде. Както виждате, трябва да направите тези движения, които аз направих. И сега тук би трябвало да завършим хватката. Не си на времето. Но вижте отново. Това е оригиналният вариант. Но има и подобрение, сега ще опитам да го покажа отново. Нали път стана фейл. Правим така. Ти напредя. Много добре знаете, до тук всичко ви е познато. Само дето тук ръцете. Определено съм изпуснал момента. Пак се отрязах. Неговите ръце ми чупят моите крака. Сега ще го пилие кръв. Добре, отново стана същия фейл. Но вече няма го допускам. Да сладка ми стана любимата вече. Ето е оригиналната хватка. Не, това не е оригиналната хватка. Питах се. Това ще е от този клип. Само да метна ръце главата. Той ми е любимия обичай. Както казах вече, това ще е този клип. Абонирайте се, за да продължим да качваме. И чао, бях на